Добре дошли в святост и присъствие. Предаване посветено на Божието Слово. Нашата цел е да ви запознаваме с Божията истина и да разширяваме познанието ви, като обясняваме Божието Слово по приятен начин и на разбираем език. Всички хора сме обременени от миналото. Поради пропуски, провали и нараняване от други хора, нашето минало има своите неприятни и дори грозни моменти. Но миналото си е минало и ние не можем да го променим. Поради това Божието Слово ни учи да гледаме към бъдещето. Християните сме граждани на вечността и погледнато от тази перспектива, бъдещето ни е несравнимо повече и по-важно и по-хубаво от миналото. На Земята сме максимум 100 години, но от другата страна на живота ще бъдем трилиони и трилиони години и през това време имаме скъпоценни обещания от Бога и ние му вярваме, защото Той е верен. Искам да цитирам едно от тези обещания, което намираме в Колосяни, глава 1, стих 13, който има се предвид Бог, ни избави от властта на тъмнината и ни пресели в царството на своя възлюбен син. Ако си повярваме в Христос, Писанието ни казва, че в такъв случай вие вече имате друго гражданство и това гражданство е на небето. Вашия основен дом е на небето. Вашия дом на земята е временно и кратко местожителство. Този стих е от посланието на апостол Павел до Колосяни. Колосяните по това време са живяли в пределите на Римската империя и по принцип са имали римско гражданство. Но апостолът им казва, че това земно гражданство е временно. Земният ни дом е временен. Истинският им дом е на небето. Така че и ние като християни не сме от този земен свят. Ние живеем временно тук на земята, работим на земята, но с мисълта, че ние сме част от Христовото небесно царство. Условието да бъдете граждани на небесното царство е да вярвате в възкресението на Христос, да вярвате, че умря, за да изкупи нашите грехове, да се изповядате и се откажете от греха и да приемете Христос за ваш Господар. Обърнете внимание, че небесното гражданство не се получава като се заобиколи Христос и да се разчита на спасение чрез добри дела или съвършено праведен живот. Това се разбира от Филипяни, 3 глава, стихове от 12 и 14, където четем: не мисля, че вече съм това, което Бог би искал да бъда, че съм станал съвършен, но продължавам да се стремя да спечеля наградата, заради която бях спечелен от Христос Исус. Братя и сестри, не мисля, че съм я постигнал. Но има едно нещо, което винаги правя. Забравям онова, което е зад мене и правя всичко възможно да достигна това, което е пред мен. И продължавам да се стремя към целта, за да спечеля наградата, за която Христос Исус, Бог ме призова към живот в небесата. В тези стихове авторът апостол Павел ни получава да забравим миналото, защото ние имаме цел от Бога. Ако се вторачваме в миналото, ще изгубим целта. Нека отделим малко време да уточним каква е целта, към която ни призовава Бог. Апостол Павел казва, че не е сполучил да се нарече съвършен. Не е сполучил в процеса на собственото си израстване, за да съответства на Христос. Апостолът много добре разбира, че това е недостижимо. Добре, ние знаем кой е апостол Павел. Той е написал 13 от книгите на Новия Завет. Той подчини целия си живот на Христос и не само, че му се посвети изцяло, но и умря мъченически за славата на Бога. Ако апостол Павел не е сполучил, ако този духовно издигнат библейски човек, изпълнен със Светия Дух, не е сполучил в израстването си, какво да кажем за нас тогава? Това, което казва апостол Павел, е, че все още има какво да прави и все още има какво да се стреми, да върви по пътя към точката на духовна зрялост. Така че независимо колко високо духовно изчитаме себе си, всеки един от нас има какво да изгражда. Това е нашата цел, към която ни призовава Бог. Християнски живот е живот на непрекъснато развитие, докато се стигне до точката на слава. Апостол Павел казва: продължават изграждането си, въпреки че Бог му бе дал толкова много откровения и мистерии, колкото не е дал на никой друг.
въпреки че е лидерът на християнската църква, въпреки че 13-те книги от Новия Завет, които са негово авторство, той казва, не съм сполучил, продължава в израстването си. И той казва, стремя се, в някои преводи се казва, простирам се напред, пускам се към точката на наградата. Апостолът не се пузга по лекия живот, а продължава да натиска, да се простира към недостижимата точка на славата. Добре, нека да разясним нещо. Спасението е безплатно. Нашето спасение е безплатно, защото цената вече е платена от извършеното дело на Исус Христос на кръста. Спасението е безплатно за всеки, който желае да го получи. Духовното развитие обаче не е. Спасението ни е дар от Божий, но духовното ни развитие трябва да си го постигнем ние. Бог разбира, че ще ни помага, стига да го молим за това, но както молитвата, така и самото духовно изграждане изисква активно наше участие. Нашето духовно израстване няма да се случи, ако не стане приоритет в нашия живот. Всъщност това е Божията цел за нашия живот, за която цел се споменава в цитирания стих. Искаме ли духовна зрялост? Се изискват усилия. Не трябва да очакваме, че ще се събудим някой ден и ще изглеждаме съвършени като Исус. Затова Божието Слово ни казва по индиректен начин, че трябва да се развиваме, да натискаме и да се простираме към точката на идеала в лицето на Исус Христос. Докато спасението е безплатно, израстването в духовна зрялост включва обаче нашата отговорност. Сега не искам да кажа, че Бог няма да ни помага. Разбира се, Бог ще ни помага, но Той няма да ни накара да бъдем отговорни. Бог няма да ни насилва, нито пък ще коленичи пред нас и да ни моли да прекараме време в молитва с Него. Бог няма да ни принуждава за нищо. Но Бог ще се трудничи с нас, ако ние го казваме. Ето защо Яков 2 казва, вяра без дела е мъртва. Под дела се разбира активност. Бог ще подкрепя решението ти, така че да го реализираш, но Бог няма да вземе решението. И така, апостол Павел казва в стиха, стремя се напред, приоритизирам това, което предстои. Обърнете внимание на това, защото е много важно. Цялото внимание е насочено и фокусирано към утрешното, към бъдното. С други думи, ние забравяме за това, което е било вчера и изобщо в нашето минало. И проблемът е това, че много християни са обременени от нашето вчера, от нашето минало. Накратко ще спомена 3 неща, които обременяват нашето минало. Първо, това са всички хубави неща, с които може да се похвалим и с които бихме могли да се гордеем. Постигнали сме нещо, направили сме нещо полезно в полза на другите. Но много от нас имаме спомени, от които се срамуваме, с които не се гордеем. Допуснали сме някои грешки, допуснали сме някои грехове. И на нас не се иска, ако можем, да се върнем във времето и да ги преживеем отново. И поради тези наши пропуски и провали, нашето минало изглежда на места грозно. Може нещо грозно да са ни направили други хора. В вчерашни дни може някой да ви малтретирал, в вчерашни дни може някой да ви изоставил. Вчера може да е свързано с хора, които са ви измамили. Така че вчера е свързано с доброто, но включва и лошото, включва и грозното. Но апостол Павел казва, продължавам да се стремя към целта, да спечеля наградата, за която чрез Христос Исус Бог ме призовава към живот в небесата. Ние имаме ясна цел и тя е проектирана в бъдещето, а не в миналото. Ние трябва да забравим вчерашния ден. Някой може да каже, не мога да преодолея вчерашния ден. Вчера е толкова болезнено, вчера ме държи заложен. Сега, възможно е вчера да е имало нещо хубаво, възможно е вчера да е имало нещо болезнено, или нещо грозно, или неприятно. Но трябва да запомним, каквото и да е било, то си е било за вчера. Продължаваме към утре. Ние сме призвани да забравяме нещата, които са зад гърба ни. И начинът, по който го правим, е да се стремим към това, което е пред нас. Стремим се към целта, за да спечелим наградата, към която ни призовава Бог чрез Исуса Христа. Защо трябва да забравим вчерашния ден? Поради много проста причина.
Никой от нас не може да промени вчерашния ден. Може да съжаляваш, може да се чувства зле за това, може да си тъжен за това, но не можеш да го отмениш, защото се е случило. Това е част от твоята история. Използваш вчерашния си ден като огледало за обратно виждане, за да наричаш така от време на време, но живей живота си с поглед с предното стъкло, в посока на хода на живота си, в преследване и изпълнението си в Исуса Христа. Трябва да продължаваме само напред. Ние забравяме за вчерашния ден и поради още една причина, защото сме граждани на небето. Ти не си роб на земята. И така апостолът казва, продължавам напред, аз се стремя напред към целта. Сега апостол Павел имаше минало. Той имаше някои страхотни неща от миналите дни. Той беше ученик на Галилео. Той беше учен човек. Библията говори за образованието му. Библията говори за знанието му. Говори се за неговите постижения. Говори се за величието на начина, по който Бог го срещна и го изкачи под околната стълба. Искам да кажа, той имаше някакви неща, с които да се гордее с вчерашните дни. Но той имаше някакви неща, от които да се срамува, защото той убиваш. И това бе неговата професия. От това се хранеше. В своето минало той беше убиец. Говорим за някой, който е убил хора, които изповядват името на Исус Христос. И той никога не забрави, че това се е случило. Но ако беше живял само с факта, че това е част от неговия вчерашник, той никога нямаше да стане велик апостол на Бога, какъвто той стана. Апостол Павел трябваше да преодолее вчерашния ден чрез преследването си на Исус Христос за своето бъдеще. Добре, той беше извършил някои неща, които директно казано бяха ужасни. Но той каза, продължавам. И затова искам да ви предизвикам днес да не позволявате на дявола да си играе с вас. Сатана иска да ви измами. Той иска да ви излъже. Той иска да ви накара да си мислите, че сте един човек, който е окован във вчерашния ден. Ако не можеш да преодолееш вчера, тогава това вчера те притежава. Сега ние сме наясни, че събитията от миналото са истина. Те са се случили. Хубавото си беше хубаво, лошото си беше лошо и това, което беше грозно, си беше грозно. Но това не е причина врагът да ни оковава за себе си. Преди това Павел казва, забравяйки тези неща, които са отзад, аз продължавам напред. Продължавам да се стремя, продължавам да вървя напред, защото искам да стана зрял. Христос и аз искаме да извършим това, за което Бог ме е призовал. Той има предвид апостола с тези думи. Той има предвид целта. Ти имаш цел, аз имам цел. Ако все още си тук на този свят, Божията цел спрямо теб не е завършена. Бог не е свършил и процесът по постигане на целта не е завършен. И колкото по-дълго си окован от вчера, толкова повече губиш времето днес. Затова Павел иска да знаете, че не сте граждани на ограниченото време на живот на земята. Вие сте граждани на вечността. Той иска да ви даде ново мислене. Той иска да ни промени начина на мисленето. И ако мога да ви помогна да видите как се съотнася малкото време тук на земята с времето във вечността, това ще промени вашите приоритети. Нека да си зададем въпроса дали има нещо по-важно от продължителността на живота и ако можем да постигнем живот много повече от земния, има ли нещо, което да е по-важно от този приоритет? Бог иска да имаме правилния възглед за вечността, така че да увеличим максимално своето време. Виждате ли, вашия възглед за вечността влияе на времето. Вашия възглед за времето влияе на вечността. Бог не иска да се виждаш като гражданин на земята, но като посетител на земята и да се стремим към светлината на вечността и да натискам и упорстваме, като му дадем приоритет пред всяко делнично нещо. И ако го направим, всичко се променя във времето. И знаете ли защо? Ще дам пример. Едно поколение на Израел никога не достигна до обетованата земя. Те продължаваха да се взират назад и те останаха в пустинята, защото непрекъснато поглеждаха назад. Какво си казвах? В Египет имаше весел, имаше чесън,
беше толкова вкусно. В резултат на това непрекъснато обръщане назад заседнаха в пустинята. И понеже бяха заседнали в пустинята, те изгубиха поглед за мястото, където Бог искаше да ги отведе. Много от нас днес са държани като заложници на вчерашното и това е причината да не напредваме, докато Бог не ни пречупи, за да ни поведе към обещаната земя на духовна зрялост и божествена цел. И ако не упорстваме, няма да се получи, защото имаме враг, който не иска да го направи. Имаш враг, който не иска Христос да стане реален за нас, дълбоко в нас, който да ни трансформира и да ни води към целта, предопределена от Бога. И така волята на Бога е да продължаваме напред в преследване на нашата духовна зрялост и нашата божествена цел. Но възниква въпросът как да го правим. Защото ще има хора, които ще ни пречат, ще има обстоятелства, които ще ни пречат да вървим напред. Ето защо Словото ни дава помощ в стих 15 от Филипяни, 3 глава. И така, ние, които сме зрели, нека да мислим така, и ако вие мислите нещо по друг начин, Бог ще ви открие и него. С други думи, ако сме достигнали някакво ниво на духовна зрелост, ние ще го разберем. Но ако не можем да разберем това, тогава Бог обещава да ни помогне, обещава ни да ни го разкрие. Бог обещава, че ще ни помогне да придобием поглед към вечността и виждане за Божията цел. Бог ще ни помогне да разберем, че вечността е по-важна от краткостта на земния живот и когато осъзнаем, ние ще започнем да максимализираме времето и ще бъдем подготвени за вечността. Но междувременно трябва да правим и нещо друго и то е казано в стих 17 от Филипяни 3 глава. Подражавайте, братия, на мене и гледайте уния, които постъпват по образец, какъвто имате в нас. Апостол Павел ни дава себе си и останалите апостоли като модел за подражание. Ако искаме да следваме Христос, е нужно да внимаваме на кого ще подражаваме. Павел казва, следвайте моя пример и за нас всеки, който живее според Божието Слово и Божията воля, може да е пример за нас. И така, ние гледаме към бъдещето, към вечното и стих 20, във връзка с това апостол Павел ни дава следните подробности за вечната перспектива. И ние ги четем в стихове 20 и 21. А нашето живелище на небесата, отдето очакваме и Спасителя, Господа нашего Исуса Христа, който ще преобрази унизеното наше тяло тъй, че то да стане подобно на Неговото славно тяло, с силата, чрез която Той може и да покорява на себе си всичко. Нашето гражданство е на небесата, нашето гражданство е в рая. Това е нашето бъдеще. Нашето гражданство и нашето бъдеще не е тук на земята. И Бог очаква от нас с тази гледна точка да живеем на земята. И Бог очаква тази гледна точка да е наш приоритет. Нашите приоритети не трябва да бъдат свързани по какъвто и да е начин към миналото. Ние не можем да променим нищо от миналото. И така, нека да забравим онези неща, които са останали в миналото и да гледаме само напред. Защото часовникът се движи. Нашите години тук на земята са, както казах, 80, 90, максимум 100. Така че бъдещето ни не е тук на земята. Бъдеще е повторното идване на Христос на земята. Бъдеще е грабването и това бъдеще ни вълнува. Ние го чакаме и ние го търсим в нетърпение. Ние нямаме търпение за завършването на Исус в буквалния смисъл. Христос може да дойде във всеки един момент и Бог иска да живеем така, че да сме готови за този час във всеки един миг. В 1 Ян 3.2 се казва: Възлюбени, сега сме Божии чеда. И още не е станало явно какво ще бъдем. Но знаем, че когато стане явно, ще бъдем подобни Нему, защото ще го видим както е. Този стих, както и много други, ни дават увереност, че срещата ще се състои. И тази среща е част от нашето бъдеще. Част от нашето бъдеще е да опознаем Бога, да го видим такъв какъвто е, и част от нашето бъдеще е да бъдем подобни Нему.
Не е ли толкова вълнуваше това обещание да бъдем подобни на Исус Христос, подобни на Неговата святост, подобни на Неговата слава, подобни на Неговата духовна сила, подобни в всички Негови недостижими достоинства. И апостолът ни казва: искам да бъдеш готов за времето, когато ще дойде Христос. Искам да живееш всеки ден в светлината на тази реалност, защото това време може да е днес. Нека да прочета още един пасаж от Божието Слово, свързан с подробности за нашето бъдеще, което четем във 2 Коринтияни, глава 5, от 1 до 5 стих. Защото знаем, че ако се развали земния ни дом, телесната скиния, имаме от Бога здание на небесата, дом неръкотворен, вечен, понеже в този дом изтенем като копнеем, да се облачем с нашето небесно жилище, стига само облачени с него, да не се намерим голи. Защото ние, които сме в тая телесна скиния, като обременени и стенем, не че желаем да се съблачем, но да се облачем още повече, за да бъде смъртното погънато от живота. А Бог е, който ни е образувал нарочно за това и ни е дал духа залог на това. Бог ще ни промени, Бог ще ни преведе. Ти ще бъдеш пак ти, но Бог ще преработи външния ти вид. Прехода към рая, телата ни ще се разпаднат, но ще получим прославени тела. Бог иска да живеем като победители. Бог иска да постигнем максимален успех в живота си. Бог иска от нас да живеем всеки ден като граждани на небето, а не като измамен човек на земя. Бог иска да живеем с мисълта, че ни гледа по всяко време от небето. Бог динат нас в небето, за да ни даде славен вход в рая и да даде цел и смисъл на живота, докато сме на земята. Слава на Тебе, Господи! Амин! Нека се помолим. Благодаря Ти, Татко Святи, за Словото, което ни даде днес. Благодаря Ти, Татко Небесен, че Ти имаш бъдеще за нас, че Ти имаш планове за нас и тези планове са за бъдеще и надежда. Благодаря Ти, Отче, за всички Твои скъпоценни обещания за живот във вечността, за нашето истинско гражданство в рая и небето, за просветените тела и за обещанието да ни направиш подобни на Христос. В името на Исуса Христа се помолих. Амин.